Пътят между Европа и Мала Азия на Балканския полуостров ни отвежда в Странджа планина. Търсим в образи и понятия явното и неявно знание за същността на реалиите – духовни и материални. Информационната среда – физическа, биологична и културна – ни се открива в естествена връзка с хилядолетията, обгърнати в традициите с предания, легенди, таинственост. Тези пластове, обхванати чрез концепцията информационна среда, посочват космичност. Странджа е изградена от стари метаморфити и гранатоиди, покрити от вечно зелена растителност с тучни пасища. Срещат се много животни, риби и птици. Над нас е птичето трасе Вия Понтика. Ниска планина, Странджа таи култови тракийски комплекси могили от края на 6-5 век преди Христа, често недостъпно обраснали. За региона са писали древногръцки мислители – Херодот, Ксенофонт, Тукидид, български културни дейци, чуждестранни учени. Слабо заселена, българската територия на Странджа от 1161 квадратни километра днес има 21 селища. Само 2 са малки градчета, останалите са села. Устроени са от център, площад с църква, Свети Константин и Елена в Българи, Свети Кирил и Методий в Кости, Свети Пантелеймон в Бродилово. През вековете името на планината е Монс Астикус – мистична. От името на местното племе Асти от 13 век преди Христа. И днес архаична, планината е среща на времената, отворена към етнодемографските особености на източно-рубската принадлежност. През второто хилядолетие преди Христа в Средиземноморието на базата на предноазиатски и египетски вярвания се оформя орфизмът, култа към поета Орфей. Устен по форма, тракийският орфизъм се изповядва в езическа фолклорна обредност и е последван от установяването на християнството. Посочените пластове са преплетени в синкретични следи, предания, песни, игри, танци, сред които са и рудиментите от нестинарска обредност. Гледища за нестинарството, разпръснати в документални свидетелства, и живата традиция са изразената от църквата позиция на християнското учение на отхвърляне като суеверна практика, убеждението, че се явява далечна реминисценция от култова традиция на изтока. Привлечени сме от гледището на български изследовател на религиозните култове и фолклора, академик Михаил Арнаудов, видял в нестинарите, посветени на тайна вяра жреци, изпълнени от висок дух пророци, повикани, ще доизкажем, от Дух Свети. В античната митологична обредност бог Аполон, Феб, е израз на единството като стихия
и същността му е монада. Бог Дионис, вак, обозначава множествеността, диада. Гръцкият философ Прокъл синтезира: необходимо е въздействието на стихията на Аполон върху стихията на Дионис в човешките прояви, за да се предотврати в тях саморазточителството. Чрез Орфей Дионис е предвъзхищение на синовната ипостас, на небесния Отец, Бог Син, страдащ, жертващ целокупното си божествено битие. Орфей олицетворява мистичният синтез на откровенията – Дионисово и Аполоново, преосмислени от Кант, Хойзинга, Епштайн до игрите на Хомо Луденс, Плей, многовариантните, относителни решения – Дионис, и Гейм, единствените, абсолютни решения – Аполон. Така, чрез Орфей, Дионис се приобщава към мировото мъченичество, отричайки се от собствената си воля, подчинявайки я на отцовската. Бог – Отец. Християнството възприема формата и практиката на таинствата – кръщение с вода, кръщение с огън, изпълвайки ги с ново съдържание. Субстратите символи, вода, памет и огън, дух, нямат материалистични конотации. Дейността за освещението на хората чрез Дух Свети започва след възнесението на Исуса Христа в деня на Петдесетница, когато Дух Свети се открива във вид на огън, огнени езици. Слово, Бог, Слово. Френският философ и литературовед Башлар, изследовател на значенията на огъня в единство на времената, осмисля: любовта, смъртта и огънят се